един стол срещу мене злобно лице, един газ срещу него, невинно момче. Чувам злобния глас, защо си се бил, защо в час пак си се напил. И аз самия не зная и нищо не казвам, мога само да гадая как ще бъда наказван. Но тъпите таскали искат бързо да приключат, може би ще се опитат да ме изключат. Погледът ми натежава и душата ми умира. Това напрежение направо ми се сина. Like a 3-6, now I'm feeling so fly like a G6.